Ти защо лъжиш, че не съм си казал мнението? Защо лъжиш? И почна така, излезе извън на релси. Почна разтреперя се и ние вървим към тяхната стая, при което той ме издърпа в тяхната стая. Беше с Десислав Чуколов, след което може би Десислав Чуколов видя, че излиза извън релси Волен Сидеров и заключи стаята. Заключи стаята, при което Волен Сидеров ми издърпа диктофона от ръката, изблъска го в стената. Аз бях шашнат, че как е възможно депутат в парламента да се държи по този начин. Просто Десислав Чуколов също подходи с агресия. Бях изумен, че това е възможно. И му казах, моля ви се. Нека да разкаже и тогава ще дадем. Чакайте, нека да си доразкаже историята, моля ви. След което, как може това нещо? Пред което... Нека да разкаже и тогава ще дадем. Чакайте, нека да си доразкаже историята, моля ви. След което, как може това нещо? Пред което те почнаха да ме блъскат, поискаха да изляза и почнаха да ме блъскат да изляза от тяхната стаята на тяхната парламентарна група. След което аз казах, дайте ми диктофона и ще изляза, нали? Но те не ми го даха и ме изблъскаха от стаята. Аз бях шашардисан, как е възможно това нещо да се случва. След една минута се осъзнах и се върнах. Отворих вратата, казах, дайте ми поне диктофона. При което Десислав Чуколов беше на вратата, каза, излиза, изчезва и не си спомням точните реплики. Волен Сидеров дойде отзад, разтреперан, изнервен и ме изрита в кръка и изчезва. И това беше. Къде точно ти излезе? След 5 минути техен човек излезе и ми даде диктофона. Това не е ли от вратата, която вие изритахте? Аз не съм